Любомир Дацов е следващия ми събеседник в студиото на Клуб Инвестор. Познавате го добре. Финансист, бивш заместник министър на финансите. Топ темата от тази седмица, разбира се, е публикувания проекто бюджет за 2018 година. За да говорим кои са акцентите в него, съм го поканил. Заявени са три основни приоритета в този проекто бюджет за 2018. Разбира се, на първо място образование, на второ здравеопазване, на трето отбрана и сигурност. Здравейте, господин Дацов. Здравейте. Какви акценти виждате вие в проекта бюджета за 2018? Ми знаете, това е работа на правителствените служби да определят тези приоритети, ама не винаги като погледнем в цифрите, нещата са такива, каквито ги заявяват. Най-малко защото при правенето на политика, пък било и от гледна точка на средства, не винаги едно нещо е приоритет, само защото си му изсипал малко повече пари. На първо място виждам една малко разхлабена бюджетна политика, защото аз съм от хората, които гледат от към макро ниво. По-скоро политиците се опитват да изпращат такива послания, ние много се грижим за еди кой си. Нали, в случая за мен е важно не толкова някой да се грижи за мен, колко аз да мога да се грижа за себе си. И всъщност мисля, че и за огромната част от хората това е важно и бюджета трябва да създава такива условия. Нали, хубавото нещо на бюджета е, че извинете, въпреки, че се повишават данъците, защото това трябва да се каже, нали, като цяло макрорамката стои, правителството се придържа към обещанията си и ако ставим на страна изменението в акцизите, изменението в социалните осигуровки, другите неща са някакви такива минорни. Но всъщност големия проблем, нали, не е с приходната част, макар че чисто експерти могат да кажат, че виждам там определени резерви от гледна точка на приходите, но пък е хубаво, когато една прогноза бюджетна се ставя чисто консервативно, т.е. приходите са подценени, за да може да има някакъв резерв там. Проблема е с разходната част, където по едно или друга причина има бюджетна експанзия. За следващата година, спрямо очакваното изпълнение на бюджета за тази година, увеличението ще бъде с 12,8%, което е над двойното увеличение на планирания икономически растеж, номинален растеж, който е около 6%. Дефлатор, инфлация около 2% и около 4% реален растеж на БВП. Ето това нещо извън политиката. Планираните повече разходи са два пъти над 12,8% е увеличението спрямо очакваното изпълнение. Малко по-ниско спрямо това, което беше планиране, но тъй като бюджета ще завърши по-ниско поради усвояване отново на капиталовите средства, почти на половината от спрямо планираните, поради тази причина той ще бъде на по-ниско ниво. Няма никакво значение. В край на краищата 12,8% ръст спрямо фактическото състояние е голяма въпросителна относно политиката, която се прави през бюджета. И от гледна точка на бюджета също има такъв проблем, защото макар че, когато гледате нещата по икономически елементи, големият фаворит не са социалните сфери. И това трябва да го кажем. Независимо, че бюджета се прави опит да бъде рекламиран като първия социален бюджет на това правителство, обръщане към хората и така нататък. Определено фаворита е завръщащите се еврофондове или поне очакваното им завръщане, защото те и тази година трябваше да се завърнат, но то не се случи. От 4 милиарда и половина, представете си, увеличение на разходите за следващата година, около 50% от това увеличение отива за капиталовите разходи. Всичко останало се разпределя между пенсии, което е голямото перо, близо 900 милиона увеличението, макар като процент, то е най-ниското увеличение, около 6%, малко под 6%. Заплатите около 7%, но там са пак около между 500 и 600 милиона увеличение. И колко да е интересно, не знам какво има точно вътре, все още не съм го разчел, но около 14% се увеличава издръжката и съответно субсидиите. Което, общо взето, не бих казал, че е добър знак, особено по отношение на увеличаването на субсидиите, макар че, независимо, че голяма част от тях са европейските субсидии. Факт е, че това измества фискално пространство.
Добре. Проблема е, че преди предходните години всъщност се случи нещо такова, че текущите разходи нараснаха и не оставиха пространство за капиталовите разходи, които в момента по една или друга причина ще се възстановят. В край на краищата европейски пари, нали, няма противоречие и различие в оценката, че те трябва да бъдат усвоявани. Само, че нали, не може 4 години, това е четвъртата година пък и отгоре, да си под 5% общо усвояване и изведнъж да струпаш всичко в последните 3 години. Нали, няма логика в това нещо. Запомнете си мисълта, правим съвсем кратка рекламна пауза. Разговора с Любомир Дацов продължава след минутки. Ето ни обратно в студиото на Клуб Инвестор. Говорим с финансиста Любомир Дацов за бюджета и неговите наблюдения и коментари, свързани с проекта, който беше представен тая седмица, за това как ще изглежда от гледна точка на бюджета и в контекста на бюджета, икономиката на България през 2018. Господин Дацов, увеличаването на пенсии и заплати може ли да бъде сериозен лост към увеличаване потреблението и оттам към растеж на икономиката? Защото нали, има различни коментари, но се твърди, че към днешна дата, може би, вътрешното потребление е основен двигател на икономиката, заедно с износа. Ако си бяхме островна държава, която работи сама за себе си, това можеше да е вярно. По принцип, такива неща са верни и имат ефект, когато си голяма, затворена икономика, например. Да кажем, една Америка, може би, макар че не е точно затворена икономика, но да кажем, тя някъде по средата. Нали, там мерките, които са насочени към американския пазар, с вътрешно стимулиране, дори ако си сетите за Кейнс, че на времето от голямата депресия тръгнаха кейнсианските истории, ще видите, че там такива неща работят. Но България е друг тип. Малка, отворена икономика. Тук тези, хайде не ги наричаме популистски напани, защото те между другото няма цяло. Те идват и от ляво, и от дясно, и от синдикати. Нали, всеки иска да се прави надаващ. Те не работят. И минимален е ефектът върху икономиката. По-скоро не бих казал, че ще се усети. Или поне до сега никога не се е случвало такова нещо. Макар, че и в миналото са правени някакви такива опити. Нали, ударно да дигнеш пенсии, ударно да дигнеш заплати. По-скоро това води до изкривяване в бюджета, които рано или късно някой трябва да си му плати цената. И обикновено това са хората, които работят там и на които някой се е опитвал да им даде. Защото в един период ти трябва да изглажиш дисбалансите, които възникват и в край на краищата единственият начин да ги изглажиш тия дисбаланси е операцията изваждане. Бихте ли коментирали актуалния напоследък дебат и те са по-точно спорове между работодателите от едната страна и синдикати и правителство от другата. Нали, правителството може би е по средата някъде, но бизнесът говори за целият този административен натиск върху доходите. Понеже това дигане на заплати в публичния сектор може би би трябвало да доведе до необходимост от дигане на заплати и в частния сектор. Увеличаване на минимални осигурителни прагове, увеличаване непрекъснато на минимална работна заплата, това прави натиск върху доходите. Може би малко се върна към предишния въпрос. Увеличаването на заплатите и на пенсиите не е проблем в бюджета. Нали, те се опитват да ги изкарат, че това са водещите новини, но фактически от гледна точка на цифрите няма никакъв проблем. Увеличението на масата на пенсиите и на социалното осигуряване като цяло е под ръста на БВП, на брутния вътрешен продукт. Тоест, той е около 6,1-6,2% номинално, около 5,6% е общия ръст на социално осигуряване и пенсии и частично част от здравеопазването. Работните заплати като маса растат с около 7%. Нали, тук има малък, това е лек изпреварваш ръст. Основно идва заради близо 40%-ното планирано увеличение на работните заплати на учителите, което означава, че все пак има някаква селективност. Не всички ще получат по-еднакво. Увеличението на заплатите в определени сектори,
а не по-равно. Между другото, аз подкрепям един такъв подход и в, не само в областта на стимулиране на работната заплата, но и в областта на социалното подпомагане, например, където да има подоходен критерий и в край на краища да има обвързване с някакви резултати на тези доходи. А иначе, ако трябва да коментирам нещата, аз съм на страната на, естествено, на работодателите. Един от хората съм, който отдавна коментират, че много от тези неща, определението на минималната работна заплата, минималните осигурителни прагове, всяко едно нещо с времето си. Но времето на тези неща изтече, те са отживелица. Още повече, че основното предизвикателство в България е пазара на труда. И тъй като той първо има ограничение отгоре от гледна точка на количество, т.е. на брой хора, последните години загубихме 150 000 работни места, 150 000 работници, които са излезли от този обхват. Вкарването на... Отиши са в чужбина ли? Ами не мога да ви кажа, няма ги в статистиката. Сега дали са емигрирали или са пенсионирали, но сравнението е коефициента на заетост, между другото, за второто три месече на тази година, за първи път се възстанови и постигна най-високото ниво на заетост в България от 2008 година. Тоест, от гледна точка на заетостта, ние сме на историческия максимум, което означава, че икономиката работи на доста високо ниво. Има ли прегряване? Но ако направите сравнение с броя на заетите, местата, работните места са 150 000 по-ниско. Тоест, няма ги тези хора. Така че... Някои анализатори говорят за елементи на... Тоест, за прегряване на икономиката. Аз с теб съм си говорил доста отдавна за елементите на прегряване, що се отнася до... Айде, пазара на труда. Да ги изкоментираме първо, пак, защото не е само пазар на труда. Нали? Има технологии, има ефективност, има капацитет на работещите, да, които вече са заети. Има няколко неща, които се определят. Дори ако погледнете прогнозата на Министерство на финансите, ще видите, че те прогнозират, че още 2018 година, те наречени output gap, което е дупката между потенциал и действителен продукт, ще се затвори и от следващата година този output gap ще стане положителен. Тоест, икономиката като цяло ще почне да работи над потенциала си. От друга страна, ако погледнете приноса към потенциала на БВП на всеки един от компонентите, виждате, че приноса на труда е минимален и това е всъщност поради първо невъзможно, е така с магическа пръска да увеличиш производителността на труда. Това изисква комплексни решения. Не е въпрос само на инвестиции, организация на работа, обучение на служители. Тоест, един доста дълъг процес. И другото нещо е, че фактически по този начин се признава, че няма хора, няма как да увеличиш обема на работната сила. От гледна точка на капитал, там очакванията са, че ще продължи капитала да бъде доста по-ефективен, да допринася за потенциала на БВП в по-голяма степен. Но и там, ако погледнете инвестициите от доста дълго време, те стоят на едно исторически доста ниско ниво. Макар да има значителни структурни промени в икономиката, например, когато сравняваме 2007-2008 година, ще видим, че... около 22% от БВП нивото на съвкупните инвестиции е относително ниско ниво за икономика като българска. Това е най-големия проблем всъщност. Аз не знам дали е най-големия. Според мен най-големият проблем е пазара на труда, защото хората, независимо от всичко, определят това нещо. Нали, има и промяна на структурата на икономиката. Повечето от тези услуги, броя на заетите в различните кол-центрове, ако щете, такъв тип услуги, които изобщо не са малко в България, а там се плащат и високи заплати, например, имате нужда от една сграда. Какви инвестиции имате? Нали, това не е завод или някакво друго нещо. Въпросът е, ако икономиката е стигнала до някакво ниво, над което вече, нали, работи на максимален капацитет, няма хора на пазара на труда, технологично сме стигнали до някакво ниво. Смесени са сигналите. Кое било това, което ще доведе до нов ръст? Еднозначно пазара на труда има проблем и може да се каже, че прегрява. Но от гледна точка на такива други признаци, като ниво на инвестициите, банков кредит,
тези нива все още са далеч от това, което е постигано на времето. Например, дефицита по текущата сметка, който също е един от признаците при прегряване, когато мине над определен обем. В Европейски съюз се смята, че той не трябва да бъде повече от 4% за дълъг период. В България сме правили изчисление на времето и потвърдение от Международния валутен фонд. Мисля, че не е кой си колко се изменило това нещо, че зависимо от структурата на потоците в текущата сметка и около 7% от БВП дефицит е абсолютно устойчив, макар че ние сме стигали до 20 и няколко процента и се видят, че поради именно тази структура, базирана на внос на стоки от чужбина, които са инвестиционно предназначение, това не е чак толкова опасно за икономиката, дори може да каже, че се оказа и полезно, защото всъщност сегашните инвестиции са благодарение на онези, т.е. сегашната икономика е благодарение на онези инвестиции, които бяха тогава направени 2005-2008 година. И още продължава това нещо да бъде фактор. Коментирайте, моля ви, и здравеопазването, нали, критиците на правителството и на проекта бюджета казват, че не виждат вътре никакъв опит за някаква реформа, а само едно механично увеличаване, наливане на пари, които ще бъдат откраднати. Там, ами да кажем... Същото. Значи, моята оценка е почти същата за здравеопазването. Има огромен проблем. Този сектор като цяло трудно има развитие. Проблемите всъщност не се минимизират, а стават все по-големи и по-големи. И това е заради модела. Но тук аз не съм нито на страната на правителството, нито, например, на критиците им от опозицията, защото пък те последните изказвания на опозицията, които направиха, направо са стряскащи. Нали, предложението от типа за връщане на бюджетното финансиране и бюджетните болници и финансиране само на да не са търговски сектор. Дружества, казват. Ами, значи, да. То това означава. Едно нещо, като не е търговско дружество, какво е? Вие, ако сте частен инвеститор, ще вложите ли в нещо, което работи дружество без печалба? Защото не търговско дружество означава, че то трябва да работи за някакви други цели. Но сега и не само може да формира печалба. Само да кажем, че бюджета на Националната здравноосигурителна каса е с 400 милиона лева, плюс отгоре на това, което е за тая година. Което не е малко. Хич не е малко. Ама срещу какво? Нали, трябва да има някаква реформа. Изобщо, трябва да има... Това всъщност е най-големият проблем на бюджета. Нали, виждаме едно изливане на пари и като си зададеш въпроса какво получаваш срещу това нещо и що трябва да бъде направено, изведнъж никакъв отговор няма, защото какво? Да не би отбраната и сигурността да не е същия казус. Особено за сигурността, нали, МВР. А дебата за самолетите? Какво е дебата на самолетите? Дебата на самолетите, аз тук пуснах една статия, нали, като видя веселия пламък в очите на генералите и жужението и ажиотажа, който се получава на всички етажи, нали, нещата стават интересни. Така бих ги казал. Значи, първо, за мен, без да съм голям военен специалист, само все пак човек като мине през казармата има някаква собствена визия, както се казва, за това нещо. В рамките на шегата, естествено, го казвам, ама тази стратегия на всеки го помалко и поради тази причина на никой по нищо, защото един друг се блокират вътре различните лобита, според мен е абсолютно неработеща. Нали? Развитие на военноморски флот и купуване на фрегати има едни такива големи въпросителни, които ако зададеш на глас някои въпроси, не може никой да ти отговори. Извън това, че просто трябва на всеки род войски по нещо да бъде дадено. Да, ама това са милиарди. Проблемите с леците, какво да ви кажем? Те хората, ако нямаше да стъчкуват, ако нещата бяха наред. Най-малко аз съм много пристрастен към авиацията, трябва да си го призная. Самия аз имам авиационни специалности, обичам военната авиация. Ами българската военна авиация е една от първите в света, нали? Смисъл... Е, това... И добре. В Балканската война, военна авиация да, сме имали. Да, ясно е, първата бомба, дето сме хвърлили и така нататък. Има традиция някаква. Не, безспорно имаме традиции, но те с традициите... Без да патриотарстваме, нали? Смисъл... Вижте, има... Аз там, като се купува въоръжение, си спомням един пример, мисля, че е бил свързан с генерал Вазов. При една от покупките, може да не съм прав, нали? Някои от генералите, които бяха свързани с артилерията.
Когато една част от тези, които купуват въоръжението, купуват едни стари оръдия с ръждясали защитни капаци и боядисани, но много прясно боядисани. И при приемането, нали, генерал толкова бил пообяснял, че му доставят стара техника, че накарал един от тези, дето отговорен за покупката на тези оръдия, да застане зад бронята на оръдието, извадил пистолета и казал, всичко ще е наред, ако не мине куршума, застани там. Та, същото нещо по отношение на покупката и на техниката, много често трябва тези, които взимат политическото решение, пък и техническото решение, да имат предвид какво решение взимат и докъде. Не е въпрос само за парите. Нали? Парите са техника, като ги имаш, ще направиш структурата, схемата, как да бъдат похарчени, включително ефективно, така че да не натоварят толкова много бюджета, макар че в момента, нали, факт е, че това са значителни разходи, които не минават безнаказано за бюджета. Например, основният въпрос на бюджета, който трябва да го кажем, е, че трябва в момента да има превишение, а не да има дефицит. И част от проблема е точно това лошо планиране и разполагане на разходите в чисто времево. Първо, ако щете и военните разходи, инвестициите, които са основният проблем, усвояването на еврофондовете. Това е причината на вместо да има превишение около 1,5% от БВП, да има 1% дефицит за следващата година.